Здравейте, маляци, аз съм Тони БГ и днес ще играем на тази игра, която всъщност не знам името, но някой от вас предполагам, че ще се сетят коя е по първото човече с първата кола. Да, в самата игра ние сме ето това червеното човече, където виждате, че е зад колата, където е бялата точка. Ние сме това човече. Това човече има малък спойлер. Това човече го има в различен вариант, естествено като с различни коли. Това е най-първата кола, която е най-смутена и бавна. Да, имаме мотори, такива коли, трактори, автобуси. Още един мотор, който струва 185 хиляди. Не знайте така гледам цената, колко струва. Има автобуси, като цяло много такива. На тела съм стигнал на телефона, съм взел и тази кола, която адски бавна и не мисля да я вземам. Да, а пък тук има различни писти, като естествено най-първата писта е тази, но не знаем защо мен ме пусна на тази писта, която не съм купила нищо. И да, тогава да играем на нея. Тук горе има рекламки, но аз мисля да гледам. Поне докато вие гледате. Да, с червената количка сме. Хора на тази арена съм понеже за мен тази арена е най-гладката, най-добрата за возене. Също така има и още една коледна, нали, как да го кажа, на коледен целен парк. Да, това е гъста, че малко намалим. Това е газ, тук където натискам в момента. Това са спирачки, естествено, което са и задна скорост. И да, газ побъра. Да, ето това са парите, като цяло в тази игра парите се събират лесно, затова нещата са толкова скъпи. Това е играта. Якичка. Даже доста. Ще се опитам да направим рекорд. Защо си минахме рекорда, понеже този клип го имам за втори път. Бях направил някакъв нисък рекорд от 300 мисля. Където са горе в горния лев ъгъл ми е рекорда колко колко метра би трябвало да изминем, а пък купата е самия ми рекорд. И така. А пък оная стрелка където е, там е вече колко рекорд съм изминал. Не. Добре хора, не можем да скачим този беер, сериозно. Този южен беер. Газ. Искаме да го изкачим. Искаме. Yes! Войне, хора, войне. Ще го кажа аз. Да съм един просто и толкова. Свършим го делото. Да. Така. Ще играем на по-лека писта. На тази. Да. Ще играем на тази писта. Понеже на тази писта се движим с 100 или баш. И все са движим. Даже не достигам 50. О, не! Хора, ето така умираме, когато застанем по глава. И не мога да продължа да карам. Така умираме. Да, пак на тази писта. Съберем 75 000 за нов мотор. Парите са ни пак в горния ляв ъгъл. Под този зелено нещо, то ни е горивото, както виждате картинката. А пък коня монетки са ни парите. Това са ни парите, колко сме събрали общо. Не само от една игра, ами всичко общо. Колко имаме по принцип и колко събираме от една игра. На тези епизоди няма направим дълги купа, не знам точно колко. Малко това е между епизодна игра. Така между епизоди на Майнкрафт или на тази се развиваме на нея.
Да, сега когато се убием, ще свърши епизода. Като мисля, че толкова стига като за тази малка ревю среща, така да го кажа. Пишете за следващия епизод дали да сложа фейскам, като естествено ще е в горния ляв ъгъл или по-скоро в горния десен ъгъл, понеже в левия ъгъл са ми парите и други такива, които са по-важни за гледане. Да, лайк, сабскрайб, ако ви хареса от това видео. Аз бях Тони БГ и чао, маняци!